Здравейте, пичове, аз съм Бошка, да чуя сега ще си има един клип на Shadow Fight 3. Така. Само бях си, както виждате, монитора ми е малко по-пален с няколко игри. Ето от тук си изтеглям тези игри, които са за телефон. А нас като да без си няма на телефон, ма аз имам на компютър за игри, и игри от телефон, така че нас като да без изяж се от яд. Сега ще гледаме Shadow Fight 3. Между другото, прехвалил съм си профилите. Малко съм болен. Прехвърлил съм си профилите в Clash of Clans, Clash of Real, Shadow Fight 3. Аз играя Shadow Fight 2, 3, че от сега играя. От Enderon Arena, от Warlords няма как да си прехвърля профил. Просто... Да. Така се случи. Странното на Shadow Fight 3 е, че почти не се виждат сенки. Ти си най-виден човек. Си сянка. Сега ще ми кажа как се мазваме. Come on!
cooperative 3v3 battles. Great battles happen in small arenas. 3-minute real-time battles. Upgrade champions with RPG progression. For honor. Fast, bold, smart, and highly competitive. Champions Destiny. Download now for free.